Новооткритата планета трябва да се проучи по-обстойно. Да изпратим екип да я проучи. Това няма да е трудно. Там има атмосфера, кислород. Температурите са малко високи, но ако ходиш леко облечен, ще се носи на плаж. Не бих искал да отида на такъв плаж. Там има и много чудовища и всякакви други твари, които не е желателно да срещне човек. Достатъчно ли са добри, за да могат да оцелеят след тези условия и след тези гадинки? Аз съм единия кандидат. Какво искате да кажете, че не ме познавате ли? Знаем за теб и демонстрирайте бойните си умения. Искаме да видиме. Да видите, че ние сме най-добрият екип. Добре се бият тези двамата. Ще свършат добра работа и мисията ще успее. Ето нашите техники. Ние сме най-добрите за тази мисия. Излитаме след 5 минути. Може да заемем местата си на борда. Мисията е голямо предизвикателство, така че ще е много интересно да видим какво ще се случи на тази планета. Но какви са тези? Какво искат от нас? Арестувани сте! Тръгвайте с нас и не се съпротивлявайте! Какво искате да кажете? След 5 минути излитаме! Разкарайте се! Вържете ги! Трябва да ги затворим! Така ли? Искате да ни затворите ли? Тогава елате! Къде е другия? Доведете ми го! А този тук го затворете!
С другият какво стана? Къде е? Не можем да го хванем. Съпротивлява се. Искам го тук. Доведете го незабавно. Какво направихте? Къде? Заведохте моя приятел. Какво те интересува това? Сега ще хванем и теб. Хайде, елате и ме хванете. Но аз ще ви върна оттам, откъдето сте тръгнали. Оставете го на мен, аз ще го хвана. В ръцете ни е. Какво правиш? Защо не ни пускаш да излетим с другият пилот? Планетата, която ви е заповядано да изследвате, е моя собственост. Няма да ви пусна да ходите там. Това е заповед на съвета на регентите. Нима се опълчваш. Тяхните решения не ме интересуват. Затворете го зад решетките. И ти ме удари, но сега ще ти го върна, нещастнико. Къде заведоха моя човек? Защо? Защо не ни пуснете да излетим в космоса? Трябва тази планета да я проучим. Съветът така реши. Съветът може и да е решил, но шефът каза да не ви пуснем да излетите, а да ви затворим. Този ли е вашият шеф? Трябва да се занимавам с него. Сега отивам да го попитам. Какво казаха?
твоите хора, че ти забраняваш полета. Тази планета ще бъде моя собственост, така че никой няма право да я изследва. Кажи това на съвета, а не на нас. Не се съобразявам с никого. Предай се. Да се предам ли? Няма да стане, човече. Тогава поместете се настрани. Ще се занимаваш с мен, с моите кунг-фу техники. Не ме интересува нищо друго, освен мисията. Така че, ела ми, щом искаш да ми попречиш. Ще се бием. Кой си ти? Защо си затворен в тази клетка? Аз съм бунтовник. Опълчих се на този тиранин. Как да се измъкнем от тук? Да се сбием и да привлечем вниманието на стражите. Когато дойдат да видят и отключат, аз ще се промъкна и ще отмъкна ключовете. Знаеш ли историята на тази планета, която са те пратили да изследваш с твоят партньор? Сега ще ти разкажа, за да разбереш истината. Какво има да разбирам? Тази планета беше владение на един цар. Всички живееха доволни и щастливи, докато не се появи тъмната сила, която свали царят и отне властта. Каква е тази тъмна сила? Тъмната сила няма име. Това са стражите и всички тези, които ни заключиха в тази клетка, защото ни смятат за бунтовници, които искат да върнат отново царството на тази планета.
А къде е царят, който управлявал планетата? Тук е. В съседната килия е заключен заедно с нас. Трябва да се измъкнем и да се опитаме да върнем отново царството на тази планета. Как този цар е загубил властта си? Нима неговите поданици не са се съпротивлявали да запазят планетата. Тяхните оръжия са много примитивни, понеже не са напреднали достатъчно технологично. Затова тъмната страна лесно се справи и свали царят от трона. А планетата в момента е тяхно владение и е започнала да запустява. Аз и моят партньор сме изпратени на тази планета за изследователска дейност, да я проучим и да докладваме на съвета. Това ще стане, но първо трябва да се измъкнем, като заблудим стражите, да вземем ключа и да ги заключим тук на наше място. И след като освободим царя, може да използваме някой космически кораб и да отидем на планетата. Да действаме тогава! Нека се престорим, че се бием, така да привлечем вниманието на стражите. Идеята е добра! Да започваме! Хей! Какво става там? Какъв е този шум? Тези двамата в клетката са се сбили. Ела да видим какво става там. Дай ключовете да отключим. Ще се избият. Трябва да ги разтървем. Успях да се измъкна. Само Румзис и пандата да задържат стражите, докато скоча в тази вода. Сега трябва да преплувам реката и
да стигна до космодрума. Оттам ще подкарам един от космическите кораби. После ще се върна да взема Румзис и пандата. И отлитаме към планетата. Когато се покаже над водата, стреляйте. Не бива да стигне до космическите кораби. Моят човек избяга. Промъкна се през прозорецът между решетките. И как се сети да влезе в реката и да я преплува. Въздухът свършва. Трябва да изплувам на повърхността, за да поема въздух. Ето го! Изплува! Стреляйте! Дано успее да хване някой от космическите кораби. А сега аз да му мисля. Останах тук да се справя с стражите. А сега аз да му мисля. Останах тук да се справя с стражите на тъмната сила, която никой не знае как е името. Кунг-футо ти е добро, но и моето кунг-фу също е на професионално ниво. Искам да ти кажа, че боят с юмруци е най-сигурното средство, но ако успеем да се разберем с теб, ще е по-добре и за двамата, и за всички. Да се бием тогава! В това се състои играта на кунг-фу! Мога да отлетя, когато си искам. И кърпата, която си приготвил за мен, аз ще развържа, защото ти ме ядоса, като каза това!